Аз съм Миро. Здравейте, приятели, аз съм Миро. Днес ще отидем на едно място в Карапартик. Вие се абонирайте за канала Скабанката. И сега, ето, сега ще тръгнем да ви го покажем. Много хубава гледка е. Най-хубавата гледка. Даже на Giveaway продавам една кола за 4 милиона. За 4 милиона продавам една кола, ако искате. Може да ми видите името, даже ви го покажа. Ще ми видите името. Така, хора, караме. Караме по пътя. Сега ще ви покажа за последно каква кола продаваме. Ето тук трябва, ако да не се удрате, влизате и ето тук имате един камък, едни камъни и ето тук без така, защото сега извинявам се, само където забутнах. Този Мерцедес е голям. Да не се фаляте толкова от голямо място. Леко. И ето така е гледката, имате столче. Така, ето тук. Левкаме и сега ще ви покажа какво давам за 4 милиона. За giveaway давам 4 милиона, ето тази кола. И чао, абонирайте се с Скабанката за канала. Чао!